Da. Martini Hoffman, point for. Е, там е на кутията. Последни две. Колко е? Вие на колко сте? На 3-5. На... Значи цъкам. Чули? Аз ще цъкна, ти не си на 3. Аз ще кажа. 5, 4, 3, 2, 1, дай ма. Добре, бе. Марти. Още три, Марти. Двадесет и девет, последно. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Осем. Девет. Десет. Тринайсет. Чувам цяло, да, ще питаме до вече.
19. 20. Jedno. 3. 4. 25. 5. Още 3 марти. 9. Последно. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Да. Да. Патнитак. Девет. Десет. Единайс. Тринайсет. Четиринайсет. Край. Двайс, още 10 имаш. Двайс и две. Двайс и три. Четири. Пет. Шест. Седем. 8. 9. Айде последно. Край. Имаш 10 повторения тук, Марти. 10. Но.
3. 4. Sam. Стягай, стягай, ху. Можеш. Добре. Айде, имаш още едно, последно. Айде, Матине, айде. Е, това ти е вече. Не, не ги бързай. А, това 15. Браво, бешка! 16. 17. Е, сега си вече доста по-добре. 18. Е, това е просто не ги бързай. 19. 20. Имаш още 10. Не, не ги бързай. 21. 22. 23.
24, bravo Marti, hetka si dobre. 25. 26. 27. 28. 29 последно. Край. Имаш повече от 5 минути. Можеш, хубаво ли горе? Ай, оп! Можеш, можеш, стягай, стягай. Да! Браво, бе! Едно. Ти се концентрира за следващото. 3 минути и половина. Корема. Стягай се. Стигни се целия претръг. Хубаво, пойми въздух, издръж. Чини са. Стягай целя. Добре, тук ти е добре, сега не бързай. Хубаво нагоре. Стягай корема. Айде, Мати. Голяма глътка въздух. Thank you.
Aj, ху, сега. Рязко нагоре и бързо влезеш. Можеш, можеш. Да, давай, баш! Пориме го, три са. След 5 секунди фаща. 3, 2, 1. Айде по-нагоре, последно. Рязко нагоре. Дръж! Дай! Браво!